И здравейте хора, днеска ще играем в Fortnite, както виждате. Чакайте, добре ли се вижда? Кажете ми. Аз мисля, че трябва малко още да върна лаптопа, че да се вижда добре. Мисля, че добре се вижда. Сега добре ли се вижда, хора? Добре, хора, аз сега отивам до туалетна и ще се върна. И здравейте хора, тук съм да ви кажа, че почваме да играем. Лайв стрима започва. Кога започва лайв стрима? Добре, мисля, че сега започва лайв стрима. Ако искате, сега започва. Значи, в този клип ще играем. Не знам. Може би батъл или не знам. Добре, и ще играе това лапсте с тук ботове. Тук тези ботове, той прави някакво... Ай, го мрежа! Не знам какво правя тук. Айде, аз започвам да стримам. Вземем тази кола. Добре, момчета, вземем колата. Фак. О, шит. Газ. Айде. Баб, дай. Fuck. I'm gonna fart. Не, защо? И момчета, почваме да стреляме. О, изкарах тук най-големия късмет на света. Знаете ли защо? Брат. Стойте. Изкарах най-големия късмет на света. Най-големия. Сега вземете това. Мисля, че това и щита е як. Ама сега изидитаме. Ако се чуете да видите, че аз съм с Аура скина, защото Аурата има файта в шопа. Така че, момчета, побързате да вземете, защото така, който е взел, ще я взел, де. Ако знаете. Може да ви кажа. Не, божествено. Аз ви кажа, че аз съм много добър, само че аз не мога да целя със самолет. Не, оцели го тос. Трябва да бега, фак. О, шит. Газ. Чао, самолече. Това не иска да сти. Аре, самолече, лети. Аре, чао, самолече. Те самолечето нека си лети, ама то мисля, че бада.
Да се бях с това пистолет, в смисъл... О, момчета, виж какво има там, бе? Виждате ли това? Виждате ли това? Виждате ли това? Вижте го. Ай отидем да я върнат. О, тук някой сложил експлозиви. Някой тук е сложил експлозиви, бай. Къде не знам. Не, може би се е превидял. Не, взех яйцето. Бе, яко. О, чакай сега, ако видите какво правя пиеца. Еса. Аз съм правих велико нещо на това. Добре. Предо. Бам. Така. Бам. Опа! Остана, брат. Чакай, ето го яйцето. Explore the world. Изпълнихме първата такова. Това кола да вземе. О, виж. Това да биде скина ли е, бе? Чакай, стой. Да. Момчета, да ви кажа, че аз съм тука. Да ви кажа, че в 10 минути, като стане и 15 и 13 минути, от когато снима, да ви кажа, че ще трябва да включвам и да. Иначе, като приключвам, пак ще играя, само че няма да снимам. Защото, не знам. И утре пак ще има видеоклипове и някакви други неща. И момчета, искам поне за край, поне като такова бе, да подпиме Томас. Какво ще кажете? Да го подпиме. Я съм някой. Никто бати ники. Чето, просто аз като го потъвам Томас, просто не излизам от него, да знам какво старало. Момчета, ще излизах от него. Вижте, момчета, аз излизам от него, защо? Момчета, трябва да взема бързо една кола за край. И за край да направим това, където никой не е правил за край. Така. Бързо. Трябва да потопим устни кола, брат. Кас. Мале, трябва да потопим, бе. Бързо. Дай. 9, 5,
Yes. Айде, потопихме я. И айде, чао хора. Чао, е това е край, брат. Айде.